настоящото видео ще ви покажем как можете да додадете сума по вече направен залог. Избирате си заложния билет, по който искате да додавате сума, и от бутона додаване ви се отваря формата за изпълнението на тази операция. Тук ви се показва информация за състоянието на залога към момента, каква е активната главница и какви са натрупаните лихви и такси, ако има такива към настоящия момент. В полето додадена сума въвеждате сумата, която сте преценили, че можете да допълните по този заем, като автоматично ви се изчислява новата главница. Тези натрупани лихви и такси, които са към момента, програмата ги заделя и ги търси като дължими при приключване на сделката, като лихви и такси от предходен период, тъй като след актуализацията на главницата от настоящия момент до края на срока на договора се натрупват лихви и такси върху новата главница. С натискане на бутона ОК може да изпечатате анекс към заложния билет за конкретната сума. Ако е поставена отметката, анексът се печати веднага при натискане на бутона ОК. Ако пък ли не сте отбелязали там отметката за договора, можете на по-късен етап анекса да си го разпечатите от раздел документи. Когато осъществите тази операция, в раздела плащания ви се отбелязва допълнително дадената сума в тази табличка, която е допълнително дадени суми към заема. Тук отдолу виждате и актуалното състояние. Активната главница е 400 лева вече, активният период или оставащите дни до края на договора са 22, през които 22 дни ще бъдат начислявани лихви и такси върху новата главница, а тези, които бяха начислени до днес, остават като търсени от предходен период.